Ти знаеш, аз не съм от тези много приказливите. И на къде вървим, кажи сега ние? Надолу, бе. Надолу. Лошо. Че лошо е, че той по-око да има. По-хубаво ли казваш? От тип? Не се движим в правилната посока, отиваме надолу. Ама няма. То пък ти остава. Няма. Те деня, да, ще е дошъл деня. Сега то и ще си варим. Ние няма да оставаме тук. Никой не е останал. Да. Ама те си по реда, да кажа. То дали има ред, те сега. Някак нямало ред, ма все пак може би и да има. Няма ред, ама поколението си върви с поколението. Не, думата, че ние да си избираме нашия ден и час, по принцип. Има, аз казвам човек и той трябва да бъде, който той ги определя тези неща. Тъй. И сега, до кога ще бъде поздрав Христос възкресе? Той не свърши ли вече? Не, до Спасов ден. Тъй ли? До Спасов ден. Някъде долу-горе се пада, 15 юни се пада, там някъде съм го върил там дните. Да. Тъй, че оная вече служат на радиото на Хоризонт, един човек те каза. Още 30 дена има да слушаме, по този начин да се поздравяваме. Значи 4 дена след Великия ден, поздрав е такъв, се каза Христос възкресе. И хората, които го тачат, имат в главата и как да кажа, то те трябва и да бъде, те отговарят, се каза, истина възкресе. Така. Че до Спасов ден, той е поздрав, който го приема за правилно. Аз го приемам. Не казвам да съм нещо на Божието, но има и на сила там, който все пак ние трябва да се образим с нея, тя с нас няма да се образи. Тъй, че... Така. Това е положението. Ти къде е там дори отдолу? Чак от Румънско дойде. Това ли? Залеза? Не, от тук дори отдолу, вика от Румъния ли дори? Не, ходи да снимам залеза. Ама това не трябваше по-ранчко да бъде. И сега е добре, красиво. Красиво. Красиво, но трябва да бъде малко по-светличко. Да. Аз го знам. Трябва с червеното, когато е червено да кажа, ако пада случайно слънцето зад облак, от старите хора съм чувал тази приказка, знам, но дори ще бъде ветровито. Да. Ако пада залеза след зад облак, се казва. Ако пада чисто залеза, слънцето, значи други трябва да бъде спокойно, тихо, да бъде тихо време, спокойно, да бъде нормално. Да. Обаче, ако падне зад облак, значи се очаква за вятър. Тъй съм чувал, защото съм го запомнил. И такива мити работи. Сега. Сам? Те ще кажа, сам има здраве. Точно така. Ти има здраве. На друго за Мира Колай. Това е най-лесно. Да. Това е на Мира Колай. Кирил и Методий мина. Днес сме ще... Те защо го празнувате на 11? 16 минеската. Празнува се, да. Той даже говори църковен празник. Да. Така. Все пак... Ама защо два пъти са го сложили да се празнува така? Един път така, един път... То сега поправя, то сега дето са 11 бито мина. Да. Аз го знам, съм го чул, за църковен говорят празник и правилно за мен да бъде. А сега тук това ще бъде, че дали там... Направили са го официален. Нещо от този рода. Да. Тъй, че за тези са 24 Да. Няма нищо лошо. Нека да има едно.